Thank you.
Thank you.
Love can take.
Варна и в събота завършват в град Пловдив. Ако някой иска да преживее отново тази магия, може да заповяда и да види информация в нашия сайт meditation.bg. Това, което би искала да споделя като край, като финал, е, че Chinmoy е една изключителна личност. Той вдъхновява хиляди хора по света, милиони бих казала. Ние, неговите ученици, вярваме, че вдъхновението, което имаме, може да бъде предадено и на други хора, които търсят връзката дълбоко в себе си с Всевишния, така че да могат да достигнат до по-дълбоко съзнание и до по-дълбоко съществяване на душата си. Затова продължаваме неговата мисия и се стремим да организираме всеки месец различни събития под формата на концерти, курсове за медитация, така че всеки, който иска да усети дълбочината и да вникне дълбоко в себе си, да може да го почувства и в една групова среда да достигне това нещо. Chinmoy от детска възраст, още 13 годишен, започва да учи изкуството на медитацията в ашрама на Шри Аурбиндо, след което през 1964 година той заминава за Ню Йорк в Америка, където започва да изпълнява своята мисия да прави концерти, да прави лекции по медитация, като всички те са хиляди, стотици хиляди, които е извършил в различни групови среди. И вярвам, че много, много хора са се вдъхновили, така както и чувствам, че и вие може би държите в себе си този пламък на вдъхновението. Затова, ако имате стремеж, поддържайте го. И благодаря ви, че бяхте тази вечер с нас. Всеки, който иска да почерпи от нашето вдъхновение, е добре дошъл на курса по медитация, който ще започне на 16 март. Имаме специален гост от Италия, Ниведак, който дълги години също е учил изкуството на медитацията от Chinmoy под неговото пряко ръководство. След което ви каним пък на един прекрасен концерт, който организираме и ще бъдат специални гости Шани Якенбах Дохай. Те свирят в Виенския симфоничен оркестър и са специално поканени от индийския посланник господин Санджай Рана. По тяхна покана те предприеха да дойдат и заедно с Chinmoy център да организират музикално турне в Македония, в Сърбия и тук в България. Всеки един от вас е видял предполагам на стол поканата и повече информация за предстоящите събития. Ще се радвам да споделим моменти отвън, ако желаете да разгледате и книгите, литературата, изкуството, което Chinmoy е оставил на всички нас. Благодаря ви много за вниманието. Приятна вечер.